Добре дошли във Варненския свободен университет на един форум, който е организиран по инициатива и с личното участие на господин Пасев и на Варненския свободен университет. Форумът касае кръговата икономика като един от най-важните първостепенни приоритети на Европейския съюз. Проблем, свързан с неговата конкурентоспособност, с промяна на бизнес моделите и на начина на живот. При този респектиращ състав на аудиторията искам да благодаря много искрено на всички областни управители, на всички кметове, на всички представители на бизнеса и неправителствените организации, на всички представители на академичната общност, на студентите, за това, че в това лежерно време на отпуските и с примамващите температури на плажа, вие сте тук и сте готови да разговаряме по един толкова важен въпрос. Позволете ми от името на всички много специално да благодаря на нашите гости. Да благодаря на първо место на господин Джордж Кремлис, който е почетен директор на Генерална дирекция Околна среда на Европейската комисия. И да го нарека... провокатор на идеите, провокатор на нашата програма, провокатор на действията и мотор в цяла Европа за осъществяване на един много важен преход в полза на устойчивото развитие на обществото. Благодарим ви, господин Кремлис. Искам изключително да благодаря на нашите гости поименно, и то не само за това, че днес са тук, а за това, че са изключително активни участници в това, което Варненския свободен университет разработи, а именно една комплексна образователна, научна и експертно-консултантска програма, която искаме да предложим на вашето внимание. Чрез госпожа заместник-министъра Атанаска Николова, аз искам да благодаря както на нея, така и на министър Нено Димов, който много конкретно, много на работно ниво се включи в подготовката и промотирането на програмата. Разбира се, не мога да не благодаря за пореден път на областния управител, господин Пасев, за това, че абсолютно от въздуха улови потребността от тази идея и се включи изключително активно, за да бъде подготвен и нашия регион, и колегите му от страната с необходимия административен капацитет за усвояване на ресурсите на този следващ програмен период. За нас е чест, че в програмата, и то като консултант, организатор и като бъдеш участник в реализацията й, се включи и Комисията по околна среда на Българския парламент, заедно с личното участие на госпожа Ивелина Василева, на което също благодарим, независимо от отсъствието им. Радвам се, че днес с нас е представител на сектора образование на Китайското посолство, господин Мао, който не само че участва като наш гост, но благодарение на контактите в формата 16+1, ние имаме, както виждате в програмата, и лектори. Вице-президента на Санда университет ще бъде наш лектор във всичките тези програми, които предлагаме. Независимо, че отсъства, аз искам да благодаря на областния управител на Смолен и на кмета на Смолен за това, че както и всички присъстващи кметове тук, на които благодаря за участието, да помогнаха да дефинираме този проблем като заявена обществена потребност, помогнаха ни да направим първата промоция на темата и да формираме тази амбициозна програма, която може да бъде полезна за всички. Уважаеми дами и господа, сред нас е ръководителя на програмата, професор Панушев, сред нас е професор Дъмболов, който е един от водещите лектори и специалисти, оказа се преподавател на някои от присъстващите в залата, сред нас е и господин Дичев, който ще ни съдейства с позицията на бизнеса. Още веднъж ви благодаря, уважаеми гости, не само за днешното участие, а и за всичко, което направихте. Варненския университет да стане център на новото научно знание по този въпрос.
Ние се осмелихме днес да ви предложим вече тази комплексно разработена и пълна програма, след като я промотирахме на три изключително важни, аз ги наричам глобални форуми. На първия икономически форум в Пловдив беше обърнато специално внимание на този проблем на кръговата икономика и не случайно премиера се обърна към господин Кремлис с това, че той заслужава за направеното в Европа и в България да му бъде издигнат паметник. Аз предлагам да не му издигаме паметника, да му пожелаем дълголетие и творческо участие и да кажем, че предпочитаме да е сред нас като наш лектор и наш консултант. Нашата програма беше представена пред 7000 участника от цял свят на Уебет фестивала. Беше представена и на форума на 16-те държави от Централна и Източна Европа плюс Китай, 16 плюс 1 форума, където заявихме общо интерес. Това ни помогна да дефинираме точно обществените потребности, да създадем партньорства, да обявим тази програма като международна, да създадем изследователски екипи също международни, да създаваме готовност за участие в следващите проекти. Аз благодаря на медиите, които толкова активно отразиха цялата тази програма, както и на конкретните ни медийни партньори, вестник Стандарт, Българско национално радио, програма Хоризонт, сутринта рано излъчи послание за нашия форум и на телевизия Черно море, чрез която информацията не стига и до ОНР и до Bloomberg телевизиите, така че нашата програма има и сериозната медийна подкрепа. Защо кръгова икономика? Няма да си позволя да ви отнемам времето с това, защото всяка сутрин се събуждаме с тревожните новини за замърсена почва, замърсена вода, замърсен въздух. Събуждаме се с тревогите за поредното бедствие, за поредното наводнение, за поредните неочаквани снеговалежи. За всичко това, което е категоричен знак, че повече така не можем да живееме, нито да развиваме бизнес, нито да реализираме себе си като хора и като потребление. Проблемите на кръговата икономика са глобални проблеми. Те не са само наши, но те са проблеми на глобална конкурентна способност. Да, изчерпват се източниците на прясна вода, свръхнаселението изпитва продоволствени затруднения, гладът стана глобален проблем. Затова, когато другите конвенционални модели не работят, ние сме длъжни заедно с вас да потърсиме новите модели на поведение, новите бизнес модели, които ще гарантират прехода от линейна към кръгова икономика. И не само защото това ни спасява от бедствия, а защото новата икономика може да ни гарантира нови работни места, може да ни гарантира нови източници на ресурси, нови частни инвестиции, създаване на нова добавена стойност. Аз съм си позволила да покажа, но след като присъства тук на живо господин Кремлис, няма да го цитирам, само отбелязвам неговото изказване в полза на това, че веднага трябва да се заемем с този проблем, защото той ще продължи да получава финансовата подкрепа и ресурси на Европейската комисия. Вече работи в Европа програма Мовеко, в която 16 държави са се обединили, за да реализират девиза «Вашия отпадък е моето богатство». Мисля, че и ние имаме богатство за усвояване, с което можем да реализираме онова, което Европа е готова да подкрепи, с повече от 6 милиарда евро за структурните фондове, с всички фондове за управление на отпадъците, с над 650 милиона евро по програмите Horizont Life като приоритет в 7-ма рамкова програма. Всички инвестиции насочени към конкурентоспособност, към малките и средни предприятия, които не можем и не трябва да отминаваме. Кръговата икономика ще бъде дълго време на нашето внимание и възможност за нашата реализация. Тя ще остане като приоритет до 30-та година и ще бъде основният инструмент за трансформиране и стабилност на икономиката. Мисля, че ние като българи имаме още едно задължение. Кръговата икономика беше изведена като приоритет на следващия период. Точно по времето на българското председателство на Европейския съюз и именно тогава беше направено заключението по целия план за действие по кръговата икономика.
Тоест, ние, които генерирахме среда за следващо развитие на проблема, трябва да бъдем и активни участници в нея. Да, има приоритети, програми, бизнес, инвестиции, пари, всичко, къде е проблема. А човешкият фактор готов ли е за нашите действия? Искам да отбележа по мое мнение, че именно там е основният проблем, основните предизвикателства. Липсата на разбиране за същността на кръговата икономика, липсата на специалисти, на кадри, с които да се осъществят проектите и програмите, многото санкции, които ни натискат, и липсата на умения да търсиме не вина, а решения, как да излезем от това, как да усвоим ресурсите и да променим в крайна сметка икономическия, културен и поведенчески модел на обществото. Прехода към кръговата икономика и потребността от нов вид човешки ресурси изискват партньорство. Следващия въпрос, който искам да отбележа и се радвам, че ние поставяме основата днеска на такова партньорство, това е партньорството между бизнеса, образованието, националните и местни власти, гражданството като цяло, неправителствените организации. Ние стартираме цялостната си програма с много възможности за бакалавърско, магистърско обучение, докторантско обучение. Вече имаме първия докторант и той е кмет, за което се радваме по тази тема. Имаме една програма, която е със силно международно участие, която е интердисциплинарна по своя характер, която дава възможност да се проведат стажови практики в най-напредналите държави, в държавите с развита фаза на кръговата икономика. А освен това, имаме възможност в тази програма да включим лектори от други магистърски програми, които ще дадат възможност да се получат сертификати в други сходни области, т.е. да постигнем синергия на знания, умения и добри практики. Ще включим знания и умения по предприемачество, по изкуствен интелект, по блокчейн, киберсигурност, споделяне на цифрово пространство, по дизайн. Ще подготвяме меките умения, необходими за работа в новите условия, и то именно чрез партньорство на университети, институции и бизнес, които ние възнамеряваме да организираме в един международен алианс под названието 4.0, заради човешкия капитал, който искаме да създадеме за ерата 4.0. Магистърската ни програма по предприемачество е развита заедно с партньорите ни от Силициевата долина. Ние ще стартираме през октомври с 31 стипендии, дадени от нашите партньори, с обучение, с менторството и обучители от и практики, и стажове в Силициевата долина. И всички тези преподаватели, които ще дойдат, ще бъдат и включени като майсторски курсове в нашата магистърска програма по кръгова икономика. Развиваме допълнително магистърски програми по киберсигурност заедно с Webit фондацията, която категорично е призната за световен лидер в развитието и представянето на новите дигитални технологии. Заедно с университета в Нимбо, в партньорство с Политехниката на Милано и с университета в Дел, развиваме нови магистърски програми за интелигентни системи за сигурност и дигитално строителство. Всички тези са бизнес-ориентирани обучения, партньорски проекти с участие, както виждате, на наши колеги и партньори от Великобритания, Полша, Италия, Китай, Унгария. Те ще могат да произведат чрез участниците в програмите бизнес-анализ, да предложат софтуерни решения, да осигурят пробно кибератаките, авариите и бедствията, които ни спохождат. Да продължим заедно. Ние сме готови да отговорим максимално на вашите потребности, да работим, извинявайте, на място с вас, да реагираме на всяка конкретна потребност, да развиваме това знание пригодно за другите области на обществения и икономически живот. А за бизнес елита, какъвто присъства, сме готови да предложим висококачествени докторски програми. Целта ни е заедно, своевременно да създадем кадрите за устойчивото развитие на общините, за вашия бизнес, за бъдещето на Европа и на България. Уважаеми дами и господа,
ние целиме и с днешния форум, с концентрацията на вниманието около този проект, да кажем да, има санкции, има мониторинг, има наблюдение, нека да бъдем готови не с санкциите, а с решенията, които ни очакват. А решенията да избегнем санкциите, да избегнем неприятностите и съдебните тирания са в професиите на бъдещето. Искам да ви благодаря още веднъж за участието и да остана с убеждението, че ние можем да бъдем партньори за дълго време, можем да бъдем полезните на България партньори за изпълнението на този невероятно потребен приоритет на Европейския съюз. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, разрешете ми да благодаря на професор Недялкова за поставеното начало на днешния форум. Начало, с което тя ни убеди още веднъж в значимостта на проблематиката, която ще обсъждаме днеска в нейния широк многоплатен спектър. Много от инициативите на Варненския сварен университет успяват, затова защото ние ги провеждаме с надежни партньори. Такъв наш партньор за този форум е областният управител на Варна област. Господин Пасев, благодарим ви и ви давам думата за приветствие към форума. Това е думата приветствие, няма да изнасям лекция. Не съм професор все още по тази тема. Уважаема госпожо Недялкова, господин Джордж Кремлес, наш приятел, приятел на България, изключително важен човек. Затова наблягам на него. Без него повече от програмите нямаше да тръгнат. Господин Мао, изключително ценен опит от Китай. Знаете, че за да бъде конкурентоспособна въобще, освен България и Европейския съюз, това е равнището, с което се сравняваме. Економиката е доста напред от нашата пък, изключително. Госпожо замминистър, изключително се радвам, че сте тук сред нас. Трябваше да бъде тук и министър на образованието, тъй като това е изключително важна тема и трябва да работим ръка за ръка с образованието. Общо взето, това е основата на целия форум и на цялото начало. Точно на време започваме, госпожо Недялкова, всички тези процеси. Според мен трябва още по-надълбоко да се влезе в училищата, тъй като тази линия на економика, която сме учили, вече не е практически приложима. Така че трябва да работим ръка за ръка с средното, с основното училище, с висшето образование, с всички вас, кметови, областни управители, представители на местната власт, на бизнеса. Това е бъдещето. Бъдещето е в наши ръце. Това още като ми представиха темата, я прегърнах с най-голямо удоволствие. Мисля и аз да запиша докторантура, госпожо Недялкова. Общо взето, трябва всичките да вникнем, че това е тънката ниша, която за жалост обаче не сме готови отново да я освоим. Затова навлизам в изключително важен период, следващия програмен период, тъй като самите общини без финансиране няма как да се справят с всички проблеми. Бизнеса не е конкурентоспособен, ако не овладее тези отпадъци, тъй като пада и себестоеността на самия продукт. Общо взето идеята е материалите, които се произвеждат, да се рециклират по този начин, че да се употребяват отново и отново и отново и отново. Идеята е да няма боклуци. Но аз не съм ректор, все пак ще предоставя възможността на специалистите. Сега да проникна и аз в темата, ще бъда полезен с нещо. Затова е изключително важно, затова ви благодарим на всички, че сте тук днес. Господин Кремлес, на вас разчитам изключително много. Да сте жив и здрав в следващия програмен период да помагате на България. Благодаря. Господин Пасев. Уважаеми дами и господа, ние добихме куража да разработваме тази проблематика и след като получихме одобрението от Министерството на околната среда и водите. Днес тук сред нас е заместник министър Николова. Бих искала да я помоля. Благодаря ви, професор Герчева. Уважаема професор Недялкова, господин Пасев,
господин Кремлец, господин Мало, дами и господа, кметове, представители на бизнеса, на научните среди, студенти, приятели, за мен е изключителна чест и удоволствие да бъда днес сред вас и да участвам на този изключително важен форум, но най-вече и при стартирането на магистърската програма в кръгова икономика. Не случайно България определи като ключов приоритет в програмата на ротационното председателство на Съвета на Европейския съюз в областта на околната среда, прехода към кръгова икономика и ефективно използване на ресурсите с цел постигане на устойчиво развитие, устойчив растеж за целия Европейски съюз. Кръговата икономика е система, при която влагането на ресурси, изтичането на емисии и отпадъци и загубата на енергия се свежда до минимум, чрез забавяне, затваряне, стесняване на енергийните и материалните потоци. Говорейки за кръгова икономика, всъщност всички ние познаваме перфектния модел на кръговата икономика и това е природата, където няма, в нея няма отпадък, няма, не съществува думата на липса на приложение. В тази връзка през последните години ние предприехме необходимите стъпки да променим мисленето си. От линейно, където имаме суровина, имаме производство, продукт, употреба и отпадък. Към циклично, при което се затваря цикъл. А мисленето всички ние знаем, че се променя най-трудно. Особено когато излиза от общоприетото, от наложеното. За да се случи тази промяна, основна роля има образованието и научните институти. Затова приветствам ръководството на Варненския свободен университет и персонално господин Кремлец за инициативата за стартиране на магистърска програма Кръгова икономика. Инициатива, която убедена съм, ще подпомогне и ускори прехода към устойчива кръгова икономика. Защото независимо от законите, политиките, стратегиите, които ние разработваме, ако няма подготвена почва, общество, което е готово за прехода, обучени специалисти, които са готови да прилагат новите модели, трудно бихме могли да говорим за успешен преход. България в рамките на 6 месеца като ротационен председател на Съвета на Европейския съюз успя да фокусира вниманието на всички европейски институции към темата кръгова икономика и постигна значителен напредък по преговорите по основните досиета. Професор Недялкова спомена за някои от тях. По време на българското председателство през месец май беше окончателно затворен и приет така наречения законодателен пакет отпадъци, който е част от пакета кръгова икономика. В началото на годината стартирахме дискусиите на европейско ниво и по така наречения мини пакет кръгова икономика и в рамките на Мартинския съвет на министрите по околна среда проведохме политическа дискусия по стратегията за пластмасите и по темата за взаимовръзката между химикали, продукти и отпадъци. А през месец юни на съвета на министрите, както беше изпоменато, от професор Недялкова се бяха приети заключения по тази тема. С тях се дава насока на Европейската комисия за следващите стъпки и за това кои мерки от стратегията трябва да бъдат приложени спешно и с по-висок приоритет. Резултатите от проведените дискусии до момента показват общото виждане на държавите членки за необходимостта от реализиране на спешни действия не само на национално, но на европейско ниво по следните въпроси. Провеждане на кампании за повишаване на информираността на потребителите. Повишаване на качеството на рециклираните продукти чрез определяне на единни стандарти за рециклирането им. Въвеждане на идентични изисквания по отношение на съдържанието на опасни вещества в първичните и във вторичните суровини. Увеличаване на общия процент на провеждане зелени обществени поръчки. Използването на правилата за разширената отговорност на производителя, договорени в законодателния пакет за отпадъците. По-широко използване на финансови стимули и доброволни ангажименти от страна на индустрията, установяването на хармонизирани правила на ниво на Европейски съюз за определяне на статута на крайна отпадъка. Тук е мястото да се спре и на управлението на самите отпадъци като ключов елемент от постигането на кръгова икономика. Защото ако успеем да приложим в пълнота на практика петте йерархични нива на управление на отпадъците, а именно предотвратяване, повторна употреба, рециклиране, изгаряне по
оползотворяване на енергията. И едва накрая депониране, това означава, че сме успели да използваме наличните ресурси по-ефективно, по по-интелигентен и устойчив начин, както за околната среда, така и за икономиката. Запазването на стойността на продуктите и материалите е възможно най-дълго, довеждането до минимум на генерирането на отпадъци, многократно използване на ресурси за създаване на допълнителна стойност. Това е моделът, който ще създаде сигурни работни места, ще насърчи иновациите и ще гарантира здравето на хората и опазването на околната среда. И тук е място да се спра на още един приоритет на Министерството на околната среда и водите, а това е насърчаването на екоиновациите и прилагането на иновативни решения. Иновациите са силен двигател за прехода към кръгова икономика и по-екологично поведение на хората. Въвеждането им в практиката ще бъде от полза не само за околната среда и за здравето на всички нас, но и за повишаването на конкурентоспособността на нашата икономика. Новите технологии са тези, които могат да ускорят процеса към подобряване на качеството на живот на гражданите. Екоиновациите и екоиновативните решения дават възможност за нов поглед към темата за опазване на околната среда, а именно, както и вече беше споменато и от професор Недялкова, да спрем да мислим и да произнасяме думата проблем, а по-скоро думите решения, възможности. Защото екологичните иновативни решения означават за всички нас по-чисто околна среда, за науката нови хоризонти, за бизнеса възможности за развитие, за нас политиците нов инструментариум за справяне с предизвикателствата. Затова връзката образование, наука, бизнес трябва да бъде насърчавана и развивана, за да намерят иновациите приложения в практиката. Тук е и ролята на институциите и на нас политиците да създаваме благоприятна среда, среда насърчаваща, подпомагаща науката, образованието, а също и реализацията на младите хора тук, в България. Не на последно място, но трябва да забравяме, че успехи се постигат в условия на партньорство. Затова е и важно, че тук днес на този форум и стартирайки тази нова специалност, сме представители на научната общност, представителите на институциите на държавно, на регионално, на местно ниво, представителите на бизнеса. Пожелавам успех на всички участници, защото заедно можем повече. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Уважаеми дами и господа, когато предложихме на нашите чуждестранни партньори участие в магистърската програма, в тази научно-образователна и консултантско-експертна програма, първи се отзоваха нашите партньори от университетите в Република Китай. Днес тук е господин Мао, който, заповядайте господин Мао, ще поднесе приветствие към хората. Уважаема професора Недянкова, уважаеми господин Пасиев и уважаема госпожа Николо, уважаеми гости, дами и господа, добро утро на всички! За мен е огромна чест да бъде поканен да участвам в този това официално откриване на форум кръгова икономика, стратегически приоритет на Европейския съюз. Както всички ние знаем, кръгова икономика е изграждането на общество, което да спестявам ресурси и да опазваме околната среда. Тя също е неизбежим избор за постигането на устройството развитие. Основните аспекти за развитието на кръговата икономика са образование и обучението на таланти в областта. Вернийския свободен университет е първия и един от най-големите частни университети в България. И тенденцията за развитието на научните му специалности се развиват скоростно.
Тяхова програма, че днес ще има официално откриване на новата магистратска програма. И искам да ползвам случай да изразя моите искрени поздрави на Варненския свободен университет. Китайските университети желаят засилят сътрудничество с българските университети. Разбира се, с Варненския свободен университет. Много съм щастлив да видя, че вече има китайските частни университети от Шанхай и Нимбо. Град Шанхай и град Нимбо успешно се сътрудничат с Варненския свободен университет в областта на взаимното създаването на нови научни програми и взаимоприползване на кредитни системи, които постигаха положителен резултат. И не на последно място пожелавам форума да постигне много добри резултати. Благодаря. Благодаря ви, господин Мао. Специален гост и лектор на днешния форум е господин Джордж Кремлис, на когото бих искал да дам думата да представи своите идеи тук пред аудиторията. Заповядайте, господин Кремлис. Madam President, Professor Nedjelkova, Madam Deputy Minister, Mr. Governor, dear professors, ladies and gentlemen. It is a real pleasure to be here with you today to celebrate together the inauguration of this pioneering master's degree that the Free University of Varna is initiating. The Free University is a front runner on circular economy. This is the first master's degree within the European Union, and of course the ambition of the organizers is to promote this across the European Union, but also to promote this in other parts of the world. And in that respect, I would like to say that we are very happy that China is here represented, as we in the European Union are trying to support a lot China to promote circular economy. They are willing to do so. And we believe that this master's degree is a best practice that can be used effectively in China. Добър ден, дами и господа, заместник министър, уважаеми господин областен управител. За мен е голяма чест и удоволствие да присъствам на това официално отделение на магистърската програма по кръгова икономика. Искам да отбележа, че Варненския свободен университет е пионер в тази сфера. Това е първата магистърска програма от този вид, която се открива въобще в Европейския съюз и това дава една възможност също за популяризирането на тази тематика както в рамките на Европейския съюз, така и извън него, което е много важно за нас. И ние сме свидетели на това как имаме участие от Китай, което също е една от целите на Европейския съюз, популяризирането на тази тематика и проблематика извън границите на съюза. I would like also to seize the opportunity to thank Professor Nedjelkova and the staff of the university for this joint effort. Whenever I have a meeting with Professor Nedjelkova, new ideas are generated. We will come back with other ideas in the future, and in that respect we believe that the bachelor, the master's and the PhD on circular economy will also be supported
by the European Union as they constitute best practice that the European Union should promote across the EU, but also as we are in the European Union promoting circular economy worldwide, I believe that Varna will be, and the Free University will be very visible as a pioneer in this exercise. Отново искам да подчертая ролята и участието на професор Недялкова в тази инициатива. Да използвам тази възможност и да отбележа факта, че винаги, когато се срещам с нея и разговаряме, ние излизаме с нови идеи, с нови предложения и инициативи. Наистина тази програма, която може да включва магистърска, бакалавърска и докторска степен, дава така едни нови хоризонти за разработването на тематиката за кръговата икономика. Тя се подкрепва от Европейския съюз като една добра практика, както в рамките на Съюза, което подчертах, така и по целия свят. И по този начин Варненския свободен университет, неговата роля ще бъде доста видима на картата на Европа и на света. It is also great that the governor of Varna is wholeheartedly supporting this exercise. He's the best governor for me. Чудесно, че областно приятел на град Варна така изцяло подкрепя тази инициатива. Аз смятам, че той е най-добрия областен приятел в България. Това е лично моето мнение. And of course it is very important to stress the presence of Deputy Minister Maska Nikolova, who is a friend and which shows the support of the ministry to circular economy. As the Deputy Minister has mentioned, Bulgaria, as the President of the European Union, has been very successful, and the package of the four waste directives has been adopted together with other initiatives during the Bulgarian presidency. И също искам да подчертая значимостта на присъствието на заместник-министър Наска Николова, заместник-министър на околната среда и водите, което показва така като ручен знак за подкрепата на тази инициатива за кръговата икономика. И както каза госпожа Николова, заместник-министъра, България имаше важно участие като председател на Европейския съюз в приемането, подкрепването и приемането на четвъртата директива за отпадъците в Европейския съюз. Пакета от четирите, и аз така. My last point before I take you through my long presentation is that this master's degree without the students would be an empty one. We need them to share with them this knowledge and to promote a circular economy. So in that respect, I'm very happy to see that the first group of students from Smolian with the director of the program are there, and I would like to invite them to stand up and да се презентат, искам да кажа също и колко е важно участието на самите студенти. Разбира се, в тази магистърска програма, без тях тази инициатива би била така изпразнено съдържание. И да приканя да поздравим всъщност всички колеги, всички студенти от Смолен, преподаватели, които са тук сред нас и нали, споделят този ден, това официално откриване с директора на филиала в Смолен. Of course, a lot of other students from Varna and from other cities of Bulgaria will join the program, and we also expect the foreign students to come here, as this is a unique master's degree that will attract a lot of interest. Разбира се, към тази програма ще се включат и други студенти от Варна, от други градове, както и студенти от чужбина, тъй като съм убеден, че програмата ще привлече голямо внимание и интерес. I have a very long presentation. Unfortunately, in English, nobody is perfect. I'm jealous that our Chinese friend speaks Bulgarian, whereas I can't. This is a very long presentation that I will leave with you, which will also be uploaded on the website of. Тази презентация ще я оставя тук и тя ще бъде качена и на уебсайта. So I'll try to take you through it quickly and focus on the key elements of circular. Ще се да мина
бързо през нея и да обърна внимание на най-основните ключови елементи. As it has been said by the previous speakers, we are currently in a linear economy model. We extract and we use the resources and the raw materials of the planet. We are producing products that have a short life, and then we dispose this waste mostly in landfills. А както се казва от преждеговорившите, в момента се намираме в рамките на модела на линейната икономика, като добиваме ресурсите от нашата планета, след това произвеждаме продукти, които имат кратък живот, след което депонираме отпадъците и най-често това става в депа. I would like in an introductory remark to say that we are all inhabitants of one planet. We only have one planet. В самото начало да подчертая, че живеем всички в една планета, т.е. това, с което разполагаме, е само една планета. And if we continue with the current production and consumption patterns, we will need two planets, which is really impossible. И ако продължим със същия начин на производство и на потребление, реално ще ни трябват две планети като нашата, което е невъзможно. This is why circular economy is becoming a priority of the European Union, and we hope a priority worldwide. Затова кръговата икономика се превръща в приоритет на Европейския съюз и надяваме на останалия свят. But next to the circular economy, we need the green growth, because we need growth, competitiveness, we need the economy to develop, and we need the creation of jobs. Но освен това, разбира се, освен кръговата икономика, ни трябва и зелена растеж, конкурентна способност, ни трябва икономиката да се развива, да се създават работни места. And green growth is the growth that respects the environment. А зеления растеж е именно този, който зачита околната среда. Next to it, we have as another priority of the European Union, blue growth. And here, yes, друг приоритет, наред с зеления растеж, е синия растеж, приоритет на Европейския съюз. And the blue growth here in the region of Varna and in the Black Sea is extremely important. Този син растеж е особено важен именно на това място в Варна и региона. As the blue growth is the exploitation of the marine resources and the management of the maritime areas of Bulgaria and of course the Black Sea being a European sea. Този син растеж означава т.е. използването по най-добрия начин на морските ресурси, както и управлението на акваториите, съответно на България и на Черно море като цяло. And blue growth has also to be developed in a way that is sustainable and respects the environment. И синия растеж трябва да се развива по начин, който да бъде устойчив и да така да опазва околната среда. The directive of the European Union on maritime spatial planning requires maritime spatial plans to be developed. Директивата на Европейския съюз за териториално планиране по отношение на синия растеж предполага разработването на това териториално планиране, на планове за него. And strategic environmental assessment to be carried out as regards these plans. Както и да се извърши стратегическа оценка, оценка на околната среда, що се отнася до това териториално планиране. So, circular economy, green growth, blue growth and climate change. Значи, говорим за кръгова икономика, зелен растеж, синя растеж и ще промените цялата планета. And combating climate change is not only a priority of the European Union, and we are proud to be pioneering in this combat, but it should become a worldwide priority. Последно всъщност е свързано с промените на климата на планетата и борбата с тези промени, с правенето с техните последици. Разбира се, в тази връзка Европейския съюз е така лидер като инициатор на много инициативи, но се надяваме това да, т.е. тези инициативи да се приемат и от останалата част на света. When we see what has happened during this summer in our planet and in particular in the United States,
И като погледнем какво стана това лято в нашата планета, по-конкретно Съединените щати, We can be optimistic that President Trump will reconsider his position on climate change and he will join forces in this important combat for the humanity. И така би трябвало да сме оптимистично настроени, поощрено това, че президентът Тръмп, надявам се, ще промени своето мнение относно климатичните промени и ще присъедини усилията на Съединените щати към общите усилия за справяне с And of course, it's not only the fires, it is also the extreme weather phenomena, the floods, civil protection issues. We saw what has happened in Italy, and I was really very happy to be informed by the governor that the region has been pioneering in preparing a civil protection ambitious plan, which will be a state of the art. One to address all these key issues that are of concern to all of us as citizens in our daily life. Разбира се, тук става въпрос по отношение на промените в климата не само за Съединените щати, не само дори за пожарите, които бушуваха там, но и въобще за такива нетипични метеорологични явления, наводнения, въобще въпроси, които засягат гражданската защита. Видяхме какво се случи в Италия в тази връзка. И аз с радост узнах от областния управител на град Варна, че е подета такава пионерска инициатива отново за изграждане на един цялостен и най-модерен план за защита на населението от бедствия, аварии и катастрофи, който наистина адресира такива ключови въпроси, за които говорим в момента, като един инструментариум за справянето с тях в бъдеще. Okay. I have to check the time as I could speak for hours and I think I will have the opportunity to do so in the context of the masters. So I'll take you quickly to the circular economy. Следя времето, тъй като бих могъл да говоря часове, надявам се, че това ще мога да правя по-нататък в рамката на магистърската програма, но сега ще върви по лекцията. So with the linear economy that we now have and we are in a transition from the linear to the circular economy, we have a lot of limitations because of the linear economy, which you have on the screen. При линейната економика, в която в момента се намираме, в рамките на този преход към кръгова, имаме доста ограничения, които виждате на екрана на слайда. In reality, materials that could be used as secondary products or byproducts are wasted because we consider them as waste and we just dispose them in landfills. And we are here in a region including my own country, where landfilling, unfortunately, is more than 88.0%. И когато говорим за такива понятия като вторични продукти, субпродукти, т.е. вторично получени продукти, най-често те при нас биват разглеждани като отпадък, биват депонирани в депа, особено в нашия регион, включително в моята родина, където депонирането на отпадъците е над 80% спрямо отпадъците, 80%. So with this linear economy, we produce more waste, we have unstable supply of raw materials, we have impacts on the environment, we use more energy, etc. There are a lot of disadvantages because of the linear economy. И тази линейна економика, разбира се, носи много такива недостатъци и проблеми, тъй като се генерира повече отпадъци, трябва да има постоянно подаване на суровини, има негативно отражение върху околната среда. I should say that, as I was referring to landfilling, that Varna is again a region which is pioneering, as in Varna you have a very state-of-the-art waste management plant, an MBT, and I'm happy to see that Mr. Dichev, who is, let's say, the driving force of this plant, is present with us and is supporting this master's degree. Говорейки за
тази тематика за депонирането. Искам да отбележа отново, че Варна и региона са пионери в това отношение с един наистина най-съвременен, с най-модерно оборудване, завод за преработка, управление на отпадъците, механично-биологично третиране. И тук е неговия ръководител, неговия директор, господин Дичев, който е двигателя на тази дейност, който също подкрепя тази програма за кръгова икономика. In this overhead, you see that the European Union, and when I refer to the European Union, it's our 28 for the time being, as with Brexit we will be 27 member states. We are importing more raw materials than we are exporting outside the European Union. И на този слайд виждате, че ние внасяме повече суровини, отколкото изнасяме в рамките на Европейския съюз. Европейския съюз на 28-те, след Брекзит, разбира се, 27 държави ще бъдат. Which means that if we use our waste as products and raw materials and secondary products, we can save a lot of imports of raw materials that we are currently importing within the European Union. Което означава, че ако използваме отпадъците за производство на суровини и повторна употреба, т.е. можем да спестим много, така голяма част от вноса на суровини, който в момента осъществяваме. This is the linear economy model that I have already presented to you. Това е модел на линейната економика, за който вече ви говорих. And the idea of the circular economy is not to consider waste as waste, but to try to exploit waste and turn waste into raw materials or secondary or byproducts. Целта на кръговата икономика всъщност е да не се третира отпадъка като такъв, а той да се използва за добиването на суровини, на вторични продукти, субпродукти и така нататък. So the advantage of circular economy is obvious. We prolong the life of our products, we generate less waste, we boost the economy and competitiveness as we can, let's say, promote eco-innovation, which is extremely important. This is also a priority of the European Union, and we can create a lot of green jobs. И предимствата на кръговата икономика, разбира се, че са такива, че ние удължаваме живота на продуктите, генерираме по-малко отпадъци, подпомагаме развитието на икономиката, създаваме повече зелени работни места, иновации и така нататък. And of course, circular economy requires also a social circular economy model, as without the social dimension and the participation of all the citizens, circular economy cannot be developed. Разбира се, тази кръгова икономика предполага и нуждата от социална кръгова икономика, модел на социална кръгова икономика, тъй като без участието на обществеността, на ангажирането на обществото, няма как да бъде реализирана тази инициатива. Here you can see all the advantages. I will not take you through this overhead. New jobs will be created, economies will be made, the European economy will be boosted, this will improve the competitiveness of our economy, etc. Тук виждате много предимствата, създаването на зелени работни места, подпомагане на икономиката, засилване на конкурентоспособността и така нататък. In this overhead, the green box has been achieved by the Bulgarian presidency. So now all the package has been developed and is applicable. На този слайд зелената част беше постигната при българското председателство, така че целият този пакет е разработен вече и е приложим напълно. And in this overhead you see how circular economy interacts with the other priorities of the European Union. А тук виждате как кръговата икономика взаимодейства с другите приоритети на Европейския съюз. Just to let you know that as President Nedjeljkova and Deputy Minister have said, a lot of funds of the European Union are currently available in this programming period till the end of 2020 for circular economy.
И както споменаха и професор Недялкова, президент на Съсловната асоциация, госпожа заместник министъра, по-настоящем съм на разположение много средства от Европейския съюз за периода до края на 2020 година по отношение на кръговата икономика. And in the next programming period, circular economy will be a priority, so additional funds will be made available through the next programming period. За следващия програмен период кръговата икономика ще бъде еднозначно приоритет, така че ще има заделени допълнителни средства. The Free University of Varna has already applied under Horizon 2020. Horizon 2020 will be supporting the circular economy, Life 2, COSME, so there will be a full range of initiatives, not only specific programs, but the main bulk of the EU funds will be also directed to circular economy. Варненска Соборна университет вече кандидатства по програмата Хоризонт 2020, който подпомага кръговата икономика, както и Life2, COSMET и много такива поредица инициативи, финансирани от Европейския съюз в тази насока. So very briefly, we want in the circular economy to prolong the life of the products. We want to develop eco-design, a new generation of products, not products. You remember in the past your radio had a problem, or your TV, you could go somewhere to have it repaired. Now this is impossible. You have to get rid of it because the cost of the reparation is much higher than buying a new product. В рамките на тази кръгова икономика са нашите цели да удължим живота на продуктите, да имаме такъв екодизайн при създаването на ново поколение продукти. Вероятно, се спомняте в миналото, примерно, когато се развали радио или телевизор, така по-назад във времето, решаваш проблем, като отидеш на ремонт, той се ремонтира при техник, съответно и отново си ги ползваш при новите модели, телевизори и така нататък. Това е невъзможно. Тя цената на ремонта всъщност надвишава цената на новия продукт. So the new products should be produced with environmental friendly, let's say, material. It should have a longer life. It should be possible to repair them. And of course, they should be recyclable. И затова тези нови продукти трябва да бъдат създавани с такива по-екологични материали, да имат по-дълъг живот, да подлежат на ремонтиране, на удължаване техния живот и да бъдат рециклируеми. Circular economy is not only products and waste, it is also water and in particular wastewater. Кръговата икономика не засяга само отпадъците, а също и водата и по-конкретно отпадните води. We have recently developed in the European Union criteria for the reuse of treated waste water for irrigation purposes for the agriculture. Неотдавна в Европейския съюз разработихме критерии за повторната употреба на преработена, пречистена отпадни води за напояване конкретно в селското стопанство. In reality, all the treated wastewater, and here in the Black Sea area, you have a lot of sewerage and wastewater treatment plants. All this treated water goes to the sea. На практика, Most of it. Да, по-голямата част от тази пречистена пречистените отпадни води, а тук на Черноморието имате доста такива съоръжения, инсталации за пречистване на отпадните води, много голяма част от тях отиват в морето, се заустват. It is important to bring it back with pumps, to use it for agricultural purposes, to use it to improve the boreholes and the aquifer, also for anti-fire protection, also for industrial uses. I was saying that, for example, in the marinas and in the ports where boats are washed with drinking water, which is a waste, they could be cleaned and washed with treated wastewater. Много е важно именно тези преработени, пречистени отпадни води да се изпомпват обратно и да се използват както така в рамките на балансирането на запасите на
подива почвата, водоносния слой, също така за борба с, т.е. като противопожарна вода, за борба с пожари в промишлеността, за промишлени води, дори и на пристанищата в така, на, така крайбрежната част, когато се мият яхти, кораби и така нататък с питейна вода, това би могло да се направи именно с такава пречистена отпадна вода. And in the future, the idea is that whenever projects are tendered to green the public procurement and in the terms of reference for the tenders to foresee that circular economy elements and environmental protection elements are taken into consideration. И за бъдеще се предвижда, разбира се, при организирането на тръжни процедури за обществени поръчки, така начините зелени обществени поръчки, тръжната документация и изискванията да предвиждат такива елементи на кръгова икономика, на така екологично съответствие. There is a strategy that was adopted on plastics. There is a communication that you can find on the net. Има стратегия за пластмасите, възприемете вече и комюнике, което може да намерите в интернет. Plastics is everywhere. Пластмасата е навсякъде. Even if you see what you are wearing, a lot of it is from plastic. Дори и това, с което сме облечени, много голяма част от нашето облекло също има елементи на пластмаса. But plastics has also become a problem because if the planet continues with this plastics production and unsustainable management, there will be more plastic in the oceans than fish. Но наистина пластмасата представлява вече голям проблем, тъй като ако света продължи да произвежда пластмаса с тези темпове, скоро наличието, т.е. обема пластмаса в океаните и морите ще бъде повече, отколкото рибата там. And there have been now some very good NGO initiatives to collect plastic, let's say one-use plastic bags from the oceans and to give incentives for the collection of plastic to fishermen. Има така и добри инициативи от неправителствени организации за събиране на пластмасите от морето, океаните, промотропички и така нататък, с стимули за самите рибари, в случай, че те събират такъв тип отпадъци. So, the priority sectors in circular economy very briefly is biomass and bio-based products and of course food waste. Биомаса и продукти, базирани на, т.е. биологична основа. And food waste. And, пластмаса, отхранителни отпадъци. On food waste, there is a sustainable development goal under the United Nations to have food waste by 50% by 2030. Има една инициатива на ООН до 2030 година да се намалят хранителните отпадъци с 50%, т.е. по 50% да падат от сегашните стойности. We had a very good idea with the governor from the past as the hotels in the Black Sea, they produce a lot of food waste. This food waste to be collected separately as good quality food waste can lead to a very good quality of compost and of course can produce biogas and biofuels. Имахме такава инициатива с така областния управител тук в преди време. Така добра идея. Всъщност, тъй като хотелите на Черноморското крайбрежие генерират много хранителни отпадъци, да се събират отделно тези отпадъци, именно тези с най-добро качество и да се използват за компост, който вече се добива биогаз и биогориво. This is an initiative that can be supported by the Ministry of Environment together with the Ministry of Tourism and the Government, of course, and the mayors of the Black Sea to give incentives to the hotels to have separate collection of food waste and trash containers and of course to give the possibility to the private sector to take this good quality food waste and to treat it as a product.
И за това мисля, че такава инициатива тя ще бъде подкрепена и от Министерството на околната среда, на туризма, също от кметовете на общините по Черноморското крайбрежие, като се дадат, разбира се, стимули на хотелите да събират разделно хранителните отпадъци, те са добро качество, за да могат да бъдат използвани именно за такива цели, за които го казахме. You see this orange circle, two critical raw materials are extremely important because some raw materials are now becoming more and more rare, and it is important to manage them in a very specific way. В оранжевото кръче са записани суровините от изключителна важност. Защо? Защото такива суровини стават все по-редки, т.е. все по-трудно се намират, трудно се добиват и трябва да се управляват по оптимален начин. And the construction and demolition waste, the yellow dot, are extremely important. Много важни също са отпадъците от строителни работи, разрушителни работи. You don't need to demolish a building to have demolition waste. Whenever you renovate a hotel, a house, you change the windows, the doors, etc., you have a lot of waste that is generated, and this can be treated as products and not go directly to landfills with a high cost. И за тези отпадъци от разрушителни дейности не е задължително да се събаря цяла сграда, но при реновация на хотели, например, когато се сменят врати, прозорци и така нататък, създават такива отпадъци от разрушителни дейности и то доста от тях, които след това биват депонирани и биха могли да се използват по друг начин. The new package that has now been adopted on waste under the Bulgarian presidency foresees new recycling targets that are much more ambitious than the previous ones. Новият пакет за отпадъци, за управлението на отпадъците, предвижда нови цели за рециклиране. Това беше прието под рамките, в рамките на българското председателство от Европейския съюз. There is a current binding target that by 2020 a 50% recycling rate should be reached on municipal waste. Такава нова обвързваща цел по отношение на битовите отпадъци е, че до 2020 година трябва 50% от отпадъци да се рециклират. Bulgaria, my country, Romania are below 20%. И трябва да кажа, че цифрите за България, за моята страна, за Румъния са под 20%. So we have practically 2 years to reach the 50% from 2017, 16, 15 to reach the 50%. It's a very big effort and we have 2 years to do so. И за да достигнем за 2 години 50%, наистина ще се изискват много усилия от наша страна, но трябва да го направим, за да достигнем 50%. And if our countries, I have referred to Bulgaria, Romania and Greece, they don't manage to do so, they will have to pay fines to the European Union. И ако нашите държави, трите, за които споменах, именно България, Румъния и Гърция, не успеят да постигнат това, те ще трябва да плащат глоби на Европейския съюз. Which will really be a pity. Което наистина ще е жалко. What is important to know is that with the new directives, landfilling by 2040 will, for Bulgaria, for Greece, for Cyprus, for Romania, these are the countries that have currently a landfilling rate more than 60%, landfilling will have to be reduced to 10%. Също с новите директиви, депонирането в депа на отпадъците към 2040 година за страните България, по Гърция и Румъния, където в момента това засяга на 60% от отпадъците, трябва да се сведе до 10%. So in reality that means that on municipal waste we will have to reach the target of 65% on municipal waste by 2040 because Bulgaria has got 5 years transition to do the work
For the others, it is 2035. For Bulgaria, Greece, Cyprus, as I said, it will be 2040. Значи, за битовите отпадъци трябва да се достигне 65%, като цифра до 2040 година, т.е. България има 5 години допълнително за един преходен период, заедно с съседките Гърция и Румъния, а защото, тъй като за останалите държави, годината е 2035-та за постигане на този процент. But there will be intermediate targets, because by 2025 you have to reach, yes, you have to reach 55%, by 2030 you have to reach 60%, and then by 2040 to reach 65%. И ще има такива междинно заложени цели, тъй като към 2025 година трябва да се постигна 55%, 2365%, съответно и 2465%. So what is the solution on that is to have separate collection streams so you can separate recyclables at source, in the household, or through bins of different colors, or let's say recycling houses with economic instruments. And of course in that respect the current MDT is providing a very substantial contribution to waste management. И за да се постигне това, разбира се, трябва да се използват потоци на разделно събиране на отпадъци, например да се така събира разделно, за рециклиране от източника в съответни контейнери с различни цветове, преносят така подходящи инсталации по най-различни начини, за да може да се постигне напредък. What is important and what we are currently doing is to develop criteria on secondary raw materials and on the end of life, which is when a waste is not, should not be treated as a waste and can be treated as a product. Това, което така много важно, което правим сега и разработваме, е именно са критерии за вторичните суровини и също за така този момент на край на отпадъка, когато отпадъка вече не се третира като отпадък. And in that respect, what is extremely important in the separate collection and recycling process is to have clean recyclables. И което е много важно за този процес за разделно събиране и процеса на рециклиране е тези рециклируеми материали да бъдат чисти по своя характер. I seize the opportunity of the presence of our Chinese friend here. Използвам така възможността с присъствието на нашия китайски приятел, който е сред нас. To say that the ban that China has decided on plastic exported from EU countries to China. Да кажа, че забраната, която така наложи Китай спрямо износа на пластмаса от Европейския съюз към Китай. Is due to the fact that the quality of the plastic that was exported to China was not a high quality. Се дължи на факта, че качеството на изнасяната пластмаса от Европейския съюз за Китай не беше високо. We hope that thanks to the circular economy and the good quality of the recyclables that will be generated, China will lift the ban. И се надяваме, че благодарение на кръговата икономика и доброто качество на рециклируемите материали, които ще постигнем, Китай ще вдигне тази забрана. But we also hope that the European Union will be able to support new initiatives, new activities for new businesses within the European Union that can use our recyclables to produce European Union products. И се надяваме обаче Европейския съюз ще може да подкрепи нови инициативи и дейности, спрямо нови бизнеси, нови предприятия, които да така произвеждат, създават нов тип продукти. Yes.
in the globalized market that we are living nowadays, we all have faced the reality that European plastic and recyclables exported to China come back to the European Union as Chinese products, either in belts, in dresses, in glasses, etc. And of course, this is good for China, but this is a missed opportunity for the European Union. И в глобализирания пазар, в който живеем глобализирания пазар, наистина реалността е такава, че тези пластмаси и рециклирани материали, изнасяни от Европейския съюз към Китай, се връщат обратно при нас под формата на китайски продукти, които ние носим, обличаме, колани, очила и така нататък. Фактически това е една пропусната възможност за нас. Just to let you know that the increased targets on recycling will even be higher when it comes to construction and demolition waste. Само искам да подчертая, че тези така засилени критерии спрямо рециклируемите материали ще бъдат дори още по-строги, що се отнася до отпадъци от строително-разрушителни дейности. And when it comes to some special recyclable streams, а що за нас са някои по-специални потоци от рециклируеми материали, such as plastic, glass, aluminium and paper. Като например пластмаса, стъкло, алюминий и хартия. Също това се отнася и за тях. One important thing of this new package will be that we will have a common method within the European Union to calculate recycling. So this new methodology is extremely important because nowadays in our member states recyclability and the rate of recycling is calculated in different ways. Така, ще имаме и нов метод в Европейския съюз, т.е. общ метод в Европейския съюз за така определение и изчисляване на нивото на рециклируемост на тези материали, тъй като по-настоящен това се прави в държавите по-отделно по различни методики, които те предлагат. So here you see the even higher targets for this four waste streams of recyclables. 75% by 2030, which is really a very, very high recycling rate. For Bulgaria, it will be by 2040, as the transitional period is longer, and these are data before the formal adoption of the final package that you can find in the official journal of the European Union. So you can see the current targets with the latest data, which were 2012, because we didn't have this common methodology, and the targets that will have to be reached by 2025, 2030, etc. Ще има по-високи, разбира се, цели за тези потоци отпадъци от рециклируеми материали, те трябва да са 75% към 2030 година. За България това ще бъде 2040, тъй като ще има по-дълъг преходен период за България, т.е. преди официалното приемане на тази инициатива, тези директиви, те могат да се видят и в вестника на Европейския съюз, ще бъдат публикувани. Но това се базира всъщност на така като цяло на по-стари стандарти за залагане на цели от 2012 година, тъй като тогава нямахме такава обща система за критерии и методология. Through the circular economy package, and now we are in the transition in this package, as the directives will also have to become a Bulgarian law. There is a transition period of 2 years, but it is extremely important that you try already to comply with the higher targets and not wait for the directives to become Bulgarian law. При този пакет за кръговата икономика ще има такъв преходен период, в рамките на който до 2 години директивите трябва да станат част от българското законодателство, но е добре вие да се стараете да постигате съответствие с тези по-високи цели и критерии, още преди да стане това част от законодателство. Yeah, and in that respect, the earlier Bulgaria transforms the directive into Bulgarian law, the better it is, because this can boost also the economy and
provide the new drivers and opportunities also to use EU funds in the new activities under the circular economy. И в тази връзка мога да трябва да кажа, че колкото по-рано България транспонира тези директиви, своето законодателство, толкова по-добре ще бъде, тъй като това ще подмогне икономиката, ще даде ново ускорение, нов двигател за развитието и ще даде, разбира се, допълнителни възможности за използване на средства на Европейския съюз. You can see here the benefits from the circular economy, more than 30 billion euro savings. For me, these are minimalistic benefits, because in reality, circular economy will boost competitiveness and economy, and there will be other side effects that will trigger higher benefits. Виждате тук ползите от кръговата економика с економия от 30 милиарда евро, но според мен това са занижени ползи, тъй като на практика кръговата економика много силно ще даде силен тласък на конкурентоспособността на економиката като цяло и ще даде много по-голяма полза. New jobs, green jobs will be created. This again is a minimalistic estimation, 170,000 jobs. Just to let you know that in the last years in Germany, 1 million green jobs were created for activities in the environment in general. So in reality, a circular economy will generate different types of activities, not only on recycling, but also on using the recyclables, on producing new products, on eco-design, on eco-innovation, etc. Разбира се, отново виждаме такива занижени цифри по отношение на повече заетост, което е написано тук 170 хиляди преки работни места, зелени работни места, но трябва да ви кажа, че само за последните години в Германия бяха създадени над 1 милион зелени работни места по отношение на най-различни дейности и инициативи, свързани с екологията, с зелената политика. На практика кръговата економика ще създаде различен тип взаимоотношения на кръговата економиката, по отношение на рециклирането, рециклируемите материали, създават нови продукти с екодизайн и така нататък. And all the process will have less impacts on the climate because it will reduce greenhouse gas emissions. And with this, I would like to let you know that I have exceeded by 3 minutes the time that I had. I hope I have not exhausted your patience. Thank you very much for your attention. Благодаря. Кръговата економика ще има по-слабо влияние върху климата, ще се намалят емисиите на парникови газове. И така мисля, че успях с само 3 минути да надиша даденото ми време. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Кремлис. Уважаеми дами и господа, по време на презентациите може би ще имате различни въпроси или би ви се искало да попитате нещо в момента. Нашето предложение видяхте по програмата и тези свои въпроси да ги зададете по време на дискусията и тогава да можете да получите и отговори, така че се записвайте и помнете своите въпроси. А сега бих искала да предоставя думата на професор Домбалов, който да сподели свои идеи и изследванията в тази област. Уважаеми госпожо президент, уважаеми господин областен управител, уважаеми госпожо заместник министър, уважаеми представители на академичното ръководство на Варненски свободен университет и на филиала в Смолен, уважаеми присъстващи. Когато пътувах, си спомням колко много университети има в България. Не мога да кажа колко са, но зная, че общините са 265, а сигурно университетите и филиалите са между 100 и 200. И се опитах да видя кой е най-велик, защото сега, знаете, когато набираме студенти, всеки казва, че е много велик, дава много знания и така нататък. Много ми е трудно да направя това нещо, но мога да кажа кой е първи в нещо. И ето, например, в магистратурата кръгова економика
мога убедено да кажа, че Варненския свободен университет и филиала в Смолен са първенци. Първо място. Трудно ми е да кажа кой е най-актуален, но когато знам, че сега кръглата икономика е много актуална и най-актуална, мога да кажа, че Варненския свободен и филиала са и най-актуалния университет. И откривайки днеска магистратурата, искам да предложа още в началото, знаете, че магистратурата е втора степен на обучение, а докторантурата е трета степен. След като областният управител на област Варна каза, че вече се е записал за доктор по кръгова икономика, аз мисля, че ние трябва да стартираме освен магистратурата и докторантура по кръгова икономика и да подканя всички други областни управители и кметове да последваме неговия пример и да открием и докторантурата кръгова икономика. Отпадъците, обикновено аз съм инженер-химик, професор по химични технологии, от дълго време работя и екология и опазване на околната среда. И когато отпадъчни газове, отпадъчни води, твърди отпадъци, винаги звучи някакси отпадъците нещо лошо. Или буклук, или отпадъци, и винаги изпадаме така в комплекс за малоценност. Но сега, когато кажем думата кръгова икономика, разбираме отпадъци. И когато кажем отпадъци, разбираме кръгова икономика, затова с удоволствие ще споделя някои неща от моята презентация за оползотворяването на отпадъците, т.е. отпадъците алтернативен суровинен и енергиен ресурс. Кръговата икономика, най-просто, икономика с нулеви отпадъци. Кръговата икономика, икономика с оптимизиране на суровините и енергия. Кръговата икономика, работеща на принципа на затваряне на кръга. Кръговата икономика е това е промяна на нелинейната икономика, да отиваме към кръгова икономика. Погледнете цифрите. В 913 година на човек сме изразходвали 5 тона суровини. В 2020 година 94 тона. 20 пъти повече. Обаче, 900-та година сме имали 1 700 000 души. А сега сме 7,4 милиарда, които сме станали повече. Тоест, суровините, които използваме, са все повече и повече и повече. Богатите природни ресурси вече са изчерпани. Всяка година ще трябва да използваме все по-бедни и по-бедни суровини. Това значи, че ще генерираме все повече и повече отпадъци. Сега, това нещо не трябва да наплаши и ние не трябва да се борим да намаляме раждаемостта и да не се увеличава населението. Напротив, нека да расте населението, няма да има проблеми, ние ще отиваме към все повече и повече отпадъци. Енергиен дефицит. Знаете кои са основните класически източници за енергия? Ето вижте в червено и новите, които идват. Биомасата, битовите, производствени, стопанските и утайките. И това, което тази магистратура, кръгова икономика ще прави, тъй като и аз съм поканен за преподавател, ние ще учим тези магистри точно това как да разширяваме спектъра или за енергийните ресурси, за да можем да нямаме проблеми с енергия. Защото вижте какво става с дървата. Те вече свършват като енергия. Вижте какво става с въглищата. Знаете какво ще бъде след 20 година и в България. Сега сме на етап дерогация. Ето тук се появява едно ново направление, заедно с газ, с нефт и с други, вятър, слънце, се повечават и отпадъци. Така че, уважаеми господа бъдещи магистри, ние трябва да работим, да търсим в отпадъците наистина енергия. Защото България
въглищата се изчерпват, знаем какво е бъдещето на нашата ядрена енергетика, няма да го коментирам. Знаете проблема с вятърните и слънчевите и водните централи, особено в Варненска област, така че нека да се обърнем с лице към отпадъците, които, върху които ние да разчитаме за енергия. Има ли смисъл от тези отпадъци? Вижте, битовите отпадъци. Каква е калоричността? Няма всичките да ги чета и да ги запомним, аз тая презентация съм ви предоставил тук. Вижте отпадъците от животновътството, енергията, която има. Вижте отпадъците от пречиствателните станции. А ето, например, вземете маришките въглища. Имаме значителни количества за биомасата. Няма да чета, три пъти по-висока калоричност. И с тези магистри, които ние ще подготвим, ще се стремим именно тази енергия, която в момента е затрупана някъде в депата, да я превърнем наистина за нуждите на нашата страна и за нашето общество. Отпадъците. По статистика, не съм ги смятал аз, 45 милиона тона годишно се генерират, 7 милиарда тона натрупани, а ето какви са битовите, 4 до 4,5 милиона тона се генерират годишно, съгласно статистиката. Селскостопанските, 1,5 милиона тона, а от пречиствателна станция 200 хиляди тона. Няма да се спирам на всичките. Само ще кажа, 200 хиляди тона, това е като сухо вещество в отайките. А като мокро или като влага, те ще стигнат до 1 милион тона. Какво правим сега с тези отайки? Няма да кажа, защото може да влезна в конфликт за заместник министъра, но ние можем тези отайки да ги превърнем в суровинен и енергиен ресурс. И съгласно националния план, а и с вас, бъдещи магистри или представители на магистрите, ние ще работим и върху тези отайки. Те са едно наистина, вече ще ги наричаме национално богатство. Сега, възможности за превръщане на отпадъците в енергиен ресурс. Много са методи. Аз няма да се спирам на всички, защото това ще го учим с магистрите, но имаме горивни, газификационни, пиролизни, плазмени, само за да го убедя, всички термични методи. Ако ние получим горещи газове при термичните методи, ние можем директно да получаваме топлинна електрическа енергия. Превръщайки, използвайки тяхната топлина. Можем чрез парогенератори или чрез двигател генератор да произвеждаме електрическа и топлинна енергия. Така че ето тук има бъдеще. Спирам се на горивния процес. Няма да спирам какво е горение, но отпадъците, преминавайки през горивна камера и котел, получаваме направо и топлинна и електрическа енергия. Някой ще каже, че горението е нещо страшно. Верно, че е страшно, неправителствените организации винаги протестират против изгарянето. Но изгарянето има своето бъдеще. Има своето бъдеще. Но ако не иска някой изгаряне, има газификационни методи. Т.е. отпадък го превръщаме в газове, след това тя нарича се син газ, няма сега да говорим, но горим газ, можем директно да го изгаряме и да получаваме топлинна електрическа енергия. А ако сме по-добри, т.е. ако добре подготвим нашите специалисти и докторанти, ние можем да отидем да получаваме направо крайни целеви химически продукти. Т.е. имаме една дълбочинна преработка. Ние искаме изгарянето, може да отидем към пиролизата. Също един метод, който съществува вече в страната, много по-модерно, на високо ниво са плазмените методи, където получаваме крайни целеви продукти и като газ, и като тежки продукти, и като твърди продукти, които са безопасни за околната среда. Ето един метод, но да не се спирам. Има и други методи, които съществуват. Много компактни, хубави методи има за болничните отпадъци и за всички опасни отпадъци. Ето вижте как изглежда една компактна инсталация. Вижте го човека, това е снимка, колкото е човека, толкова е инсталацията. И можем директно всички опасни отпадъци, разбира се органичните, чрез така наречен термичен и трибохимичен процес,
ние да ги превърнем в безопасни отпадъци, а след това и в суровини и енергия. Нещо искам да се спра върху този прочутия компост, който всичко знаем. Направихме в момента към 18 инсталации, или поне ще бъдат завършени, но тук има много голямо бъдеще още за всички общини и за всички области. Това ще бъде и поле за изява на магистрите. Ето вижте, всички зелени отпадъци, всички дървесни отпадъци, всички хранителни отпадъци, ние можем да ги превърнем в компост, но нека да не забравяме, че компостът не е тор, а компостът е един почвен подобрител, но той може спокойно, когато е добър, да се използва в селско стопанство и за рекултивация на многото места, които съществуват в нашата страна. Сега, нещо повече, понеже тук в Варненска област се намират и торовите заводи, ние можем да комбинираме този компост с макроторовите, които се произвеждат по агрополихим Девне. Можем да го комбинираме с микроелементи и да получим комплексни органоминерални торове. Това пак ще бъде поле работа на този магистърски курс, за да развиваме и да разширяваме това производство. Тук можем да включим и всички отпадъци от хранително-вкусовата промишленост. Има такъв опит и ето тук сега да не губя времето ви, ние можем да ги използваме тези неща. Още една ще прескоча тази схема. Нещо много интересно, което в последно време се развива, пелетите. Знаете, дигна се много шум, направиха се много заводи за пелети, но основно използвахме дървесината. А нека да не забравим, че птичета постеля, която е отпадък, но не се използва, ние можем да я пелетизираме. И всички тия стебла, оризови лист, растителната биомаса, искам да обърна внимание на нея, на люцерната, сеното, сламата, рапицата, пелетизирани, те вече има определени фирми, които ги правят, ние можем да ги доразвием и да ги използваме не само за изгаряне, не само за енергия, а като хранителна, за изхранване в селското панко и в животновътството. Ето ви, при конкретна инсталация имаме, просто ние ще искаме да я доразвием и да го правим. Отпадъчната биомаса. Нещо, което в момента много активно се говори и даже наред с кръговата икономика се появи и се налага понятието биоикономика. Биоикономика. Биоикономиката е по-модерното дори от кръговата икономика, но то е част от кръговата икономика, при което всички цялата отпадъчна биомаса може, а това да ни чета дървесини, дърводоби, горска, селско, стопанско, хранително вкусно, животински, могат да бъдат превръщани в енергиен ресурс и в суровинен ресурс. Така че обръщам се към всички, които проявяват интерес към тази магистратура, че тук има едно много широко поле за изява, което не е развито, а те първа стартира и започва да се развива. Едно ново направление, което за биологичния въглен. Аз исках тук да се обърна и към господин Кремлис, ама после ще му кажа, че Варненския свободен университет може да кандидатства за един голям проект, където цялата всички органични отпадъци или те, които съдържат въглерод, да ги превърнем чрез трансформация отново от отпадъци, да ги превърнем в въглерод. И един пример, ето което го готвим за магистратурата, дори въглеродния диоксид. Знаете, парников газ, най-страшният, ние можем него да го превърнем отново в въглерод. Или ще напиша въглерод плюс О2 дава CO2, правата реакция. Ако направим обратното, CO2-то го върнем обратно, ще получим пак C и кислород. Какво значи това? Кръгова икономика. Не е толкова страшно. Защо се плашим от този въглероден диоксид? Ние можем да го направим. И трябва тук да настояваме, госпожо президент, Варненския свободен университет, да направим такъв проект. Ето го.
Аз го подсказвам, но няма да го кажа как точно сега, защото няма да имаме време. Така, продължавам нататък. Нещо, което излезна преди няколко дни. Господин Кремлев спомена, излезна законодателния пакет на Европейския съюз по кръгова икономика. Включва няколко актуализирани директиви, които българската държава трябва да ги транспонира. Тоест, ние изпреварваме това транспониране. Тоест, отново Варненския университет се явява пионер, преди да сме експонирали директивите, но ние можем да вземем участие в експонирането, т.е. в превръщането на тези директиви национални. И тук се предвижда 70% рециклиране и повторно използване на отпадъците. Има една специфична цел. Вижте ги. Това ги вземах преди снощи, ги добавих, като ги взех от законите. 55% от битовите, 60% от битовите, 65% до 2035 ние трябва да ги използваме. Тук е директора на Варненския завод, после ще го питаме колко той използва и ако не ги използва тия, ще го задължим да ги рециклира. Нали така, господин директор? Съгласен. Къде ще ходи сега? Така, има и специфични цели. Вижте ги тези специфични цели. Стига сме плакали за пластмасите, за дървесината, отпадъците от черни, алюминиевите отпадъци кабели. Ето това е заложено в директивите. Може би след всеки момент ще бъде заложено в нашото законодателство. Така че какво по-актуално от това, госпожо Недялкова, ние да бъдем пак отново пионерите, просто да прегърнем тая европейска инициатива и българите да бъдем първенци. Няма да говоря за общите неща, които тук съществуват. Нещо, което много сериозно, преди една година Европейския съюз се оказа, че има страшен дефицит за тези елементи. Страшен дефицит. Отпусна милиард и няколко там евро, за да се разработят и да се намерят. България също е поканена. Това са 14 елемента с съединението. Ние ги нямаме ги да отидем от природата и да ги купаем. Тях можем да ги намерим само в депата. Можем само в хвостохранилищата. А ние в България имаме загробени 25 такива хвостохранилища. И ако отидем да ги разробим, ние ще видим, че там има един суровинен ресурс. И затова, така, ако тук има кандидати за магистри, им казвам, ето тук има бъдеще. Бъдеще има тук. Сега, господин Пасев е погледа, но аз ще му предложа нещо. Сега е много важно. Следващото. Така, няма за биологичния вътре. Сега, ще дам един пример за област Варна. Област Варна, община Девня, Агрополихи. Значи, там от природен фосфат и сярна киселина получават фосфорна киселина и фосфогипс. Суровина плюс суровина получават продукт плюс отпадък. Суровина плюс суровина получават 1 тон продукт и 6 тона отпадък. Каква е тази реакция, аз питам студентите? Реакция за производство на отпадъци, нали така? Ето това е истината. И в момента вижте каква е картината. Даже от самолета, като видите край Девня, край Агрополих има две огромни планини от този отпадък. Погледнете сега. В него има този отпадък в момента е около 30 милиона тона. Наличен фосфорен петолокис в него има 1%, т.е. 300 тона. Цената му е 1000 лева. 300 милиона лева има закопани край Девня. Сега никой да не тръгва да ги разкопава. Сега, 300 милиона тона има само като фосфорен петолокис. Не говоря за редките земи, за радиоактивните. Значи с магистратурата ние трябва да се опитаме да разработим този продукт. Даже с професор Бакаджиев мислихме как ще разпределим парите, но те казват, дайте сега да не ги накараме хората, нека да направим магистратурата, нека да видим колко пари и тогава ще решим. Но 300 милиона лева има закопани. Закопани, това го казвам съвсем отговорно. Така. Значи ето тук е едно много интересно място. И
Пак ще се обърна към господин Пасев за развеселяване. Ако иска да прави докторантура, ето тук му е мястото. Тук му е мястото, вие 300 милиона. Така, видим да ти мога да нещо друго. Свършило. Аз... Ако някой не се е убедил, че трябва да има магистратура по кръгова икономика, че това е бизнес, че това е бъдеще, че това е актуално, нека после да ми зададе въпроси, ще имам повече време, аз имах и по-голяма презентация, ще помоля да ви изпратят, за да се разберем и съответно сега да има време да се запишем за магистратура. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на ръководството. Можем да говоря пред аудиторията. Благодаря ви. Благодаря ви, господин професор Домбел. Сега от така теорията към практиката. Заповядайте, господин Емил Дивчев, бяхте предизвикан така или иначе от професор Домбел. Уважаема професор Дялкова, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо заместник министър, уважаеми господин Кремлис, господин Малдема, уважаеми дами и господа кметове, областни управители, представители на академичната общност. За мен е голяма чест да стана пред такава аудитория и да говоря за практиката в отпадъците в момент, когато ще се открива такава модерна, иновативна специалност и абсолютно необходима в нашето време. Мога само да кажа, че много трудно се говори с господин Кремлис особено, имайки предвид, че това е човекът, който допринесъл най-много за решаване екологични проблеми в Европа. Всяко мое общуване с него във времето ми е било като половин семестър всяка среща и страшно много ми е обогатяло. Но въпреки всичко трябва да започнем да говорим и как стоят нещата в България. За да говорим за проблемите в отпадъците, най-вече в битовите отпадъци, където с това, което аз се занимавам, искам накратко само да ви кажа какво е състоянието в момента в Република България, за да тръгнем към проблемите. Реално в България има три големи завода. Най-големият това е в София за 410 000 тона с европейско финансиране и съфинансиране от Столична община. Като технологията на този завод е насочена основно в производство на RDF, защото е предвиден следващия етап, той да се изгаря в Топлофикация София, проект, който се първа предстои да се реализира, така да се затвори целият кръг и наистина отпадъка на софиянци да се използва максимално ползотворно. Втория завод, това е в Пловдив, той е joint venture, това е между общината и частен инвеститор. Технологията на този завод е малко по-друга. Тук се отделя органичната фракция, където се стабилизира и се образува стабилизирана органична фракция съгласно българското законодателство, понеже е битов отпадък. Останалата част се вади рециклируем отпадък и всичко, което остава на този етап, малко трудно се реализира, защото Южна България има един голям проблем в отпадъците, а именно липса на циментови заводи, където той да бъде изгарян този RDF. Знаете, всички заводи са в Северна България. Съответно, това се отразява за запълняемост на депата и всички знаем, че капацитетите на депата в по-голяма част от Република България са почти запълнени и ще възникне голям проблем към 2020 година и по-голяма част от това. Третия завод, но не по големина, това е втори по големина, това е завода във Варна, в Пловдив е 120 000 тона, забравих да ви кажа. Заводът във Варна е с капацитет 164 000 тона входящ отпадък, обслужва Варна и всички общини във Варненска област, беше община Аксаково. В момента капацитетът е заед около 140-145 000 тона. Като също, като в завода в Пловдив технологията е същата, отделяме органичния отпадък, караме го в тунели, стабилизираме, получаваме стабилизирана органична фракция, вадим рециклируем отпадък, след което 2015 година ние направихме втория етап на завода, произвеждаме RDF, RDF, който предаваме за изгаряне в цементовия завод в Девня. Мога да кажа, че заводът във Варна, имайки преди, че това всичко е затворено, сме доближили
това, което се залага в кръглата економика 20-35, ако така я наречем, до 10% депониране на отпадъците и ние се доближаваме до това, което е изключително добре и за това и депото в Бърден съответно е с капацитет, който може дълги години да му се удължи живота, което много добре за Варна и ще бъде около Варна. Говорейки за всичко това, аз разбира се трябва да спомена и какви проблеми има и какви законодателни промени трябва да се вземат максимално бързо в България, за да може този процес за управление на отпадъците да бъде максимално успешен и резултатите, които се поставяме, наистина да са на едно по-високо европейско ниво. Първото нещо, което трябва да се направи и мисля, че в момента се подготвя, но още ние излязваме и дано да стане максимално скоро време, това е промяна в наредбата за отделно събиране на биоотпадъци и третиране на биоразградимите отпадъци. Става въпрос за тази стабилизирана органична практика, която ви казах, и за нейното използване в бъдеще, защото в момента тя може да се използва единствено само за рекултивация на депа, минни разкривки и ландшафтни дейности и то в едно количество, което е 20 тона на декар. В новата наредба е предвидено това да стане, тя да се използва и за запръстяване на депа. По този начин и инвестициите в тази област ще се увеличат, защото вече има и самото приложение. Няма да се използва и пръст в запръстяването на депата, няма да се изплащат и отчисления, което няма да натоварва и общините. Другото важно, което трябва да се направи, това е промяна на Закона за управление на отпадъците. В Закона за управление на отпадъците има един текст в член 98, в който се казва, че всички инсталации в България, които изгарят отпадък, могат да изгарят носен отпадък до 50% от капацитета си. Какво означава това? Знаем, че винаги капацитета е нещо максимално. Обикновено не се ползва толкова и ако имаш капацитет 200 000 тона на годишна база, а ти трябва 100 000 тона, ти можеш да внесеш 100 000 тона отпадък от Италия, Англия, където имат проблеми, където го предлагат и плащат на българските заводи, за да го изгарят, а същевременно става проблем с отпадъка на българския ДЕП, както упоменах, особено в Южна България. Това означава, че или трябва да бъде депониран, или съответно и българските инсталации трябва да плащат, което означава, че се отрази веднага и в такса сметище на това населението. Тоест предложението, което сме го дебатирали, аз съм го дебатирал и с министър Ненов и в хората, които работим в тази област, е този закон да бъде променен така, че приоритетно да се изгаря RDF-а от нашите инсталации, RDF-а на българските общини. И ако имаме недостиг на такъв, то тогава да се има внос на отпадък. Давам веднага пример с Румъния, там ето 10% може да бъде вноса от отпадък. Следващото изключително важно, което трябва да се направи, не трябва да се отлага повече във времето, това е промяна в Закона за местните данъци и такси. Това е, го има и всяка година го отлагаме да се плаща на количество. Вярно е, че е малко сложна процедура, вярно е, че колегите кметове се чудят как да го реализират, защото наистина не е така просто и лесно, но това има един дисциплиниращ ефект. Първо, защото ще накара всеки български гражданин да се замисли преди да се хвърли отпадъка, да направи сепариране при генератора на отпадъка, т.е. при самия себе си, да отдели в зелените контейнери и жълтите пластмаса, хартия, стъкло и така нататък, което ги обслужва системите за разделно събиране на отпадъци. А тези системи, те не се заплащат от общините, т.е. не от гражданите. Тези системи се финансират от екоорганизациите, които събират такса опаковка. Те купуват контейнерите, те плащат за извозването, те поемат всички разходи от тази. Т.е. ще бъде намален количеството отпадък, който ще дойде чрез общите контейнери за битов отпадък и по този начин самите общини ще плащат по-малко и за събиране с извозване, ще плащат по-малко и за количество и съответно ще намалите такса смета. Другото, което е изключително важно, това е компостерите, които на времето бяха раздадени, но се получи недобра практика, защото особено в малките населени места те се използваха да се слагат вътре зърна, зелета и каквото друго съседите, но не да се компостира зеления отпадък от градините, особено в населените места, чистата органика, която имат, животинските продукти, които също ги имат, а всичко това влиза в тези общи контейнери и мога да ви дам само един пример, че имам случай, когато идва кола
и я теглим на картара и картарджик, Таришто ми звъни и вика, шефе, 17 тона. Нали? Това няма как да стане освен поне напълно с животински отпадък и нещо подобно, изключително тежко и плътно. А това се заплаща. По този начин, съответно, ще дисциплинираме български граждани и ще намалим количеството отпадък, който ще влиза до инсталациите и оттам нататък по цялата верига. И в тази връзка още нещо, което трябва да споменим, това е съществуващата наредба 7 за реда и начин на изчисляване и определяне на размера на обезпеченията в общината или бившата наредба 14. Тази наредба работи от 2010 година. От начало учленията бяха 3-6-9 лева, които не влияеха много на, на самите общини и някак си нещата вървяха. След което тя бавно и сигурно вървеше нагоре до 2020 година, ще трябва да стане 95 лева. Но поради забавяне изграждане на депата от първия програмен период, поради другите някакви обстоятелства, в годините тези отчисления бяха намалени и намалени. Какво се получи? Това се получи върху инвестицията в тази област. Беше намалена, защото нямаше икономическа ефективност в инвестицията в екологията. Съответно и мотивацията на самите общини да вървят напред, защото плащат малко и нямаха интерес. И в момента сега е 45 лева, до година 57, следващата година е 95 лева. Тоест това не трябва да се прави отстъпка, защото това е крачка отново към дисциплинираност, към инвестиции в тази област. Съответно, това са една от стъпките към постигане на тази кръгова економика за увеличаване процента на рециклируемост и достигане 10% на депонирани до 2035 или 40 година. Защото само ще ви дам пример, че 2016 година по справка на Европейския съюз България 64% от отпадъците се депонират, което е изключително висок процент. И другото, което пак колегите кметове няма да го харесат, но трябва да се говори нещата с истинските имена, за да може да вървим напред. Тези отчисления, които се правят по тези наредби, в по-голяма част от Европейския съюз те отиват в държавата. Това е наказателна мярка, т.е. ти депонираш, държавата те наказва. Трябва да направим така, че да депонираме, да не плащаш тази наказателна мярка. А тя в момента отива в РИОСТИ, РИОСТИ ги връщат там, реда е изписан как да се върне обратно и тази тежест тя не се усеща и съответно ефекта от тази мярка е много-много по-малък и съответно това води до този висок процент депониране на отпадъците. Другото, което пречи за доброто управление на битовите отпадъци и което също много добре трябва да се преосмисли, както от националното ръководство, така и от самите общини, това са претоварни станции. Претоварните станции са нещо много интересно, но там, ако се направи един дълбок анализ, има формули за смятане кога е необходимо да има претоварна станция и кога да няма, защото смисъл на претоварната станция какъв е? Там отпадъка да се сепарира, той да бъде намален. Обикновено между 5 и 15% това е максимума, който може да знаеш за циклируем отпадък, да му намалиш обема и да го закараш с по-голям транспорт до съответната инсталация или депо, до крайната точка. Всички изчисления показват, че претоварна станция, която е по-близко от 60-65 км от следващата точка, тя е икономически неизгодна, което води до увеличаване, защото претоварна станция също трябва да има определен капацитет, до увеличаване разхода, един път плащаш на претовара, един път плащаш на следващия, един път на последващия и всичко това като го сложиш едно на друго, се получава един огромен разход на тон отпадък. И като говорим за всичко това, не мога да не спомена, това го каза и господин Кремлис, че мъйки преди, че познавам на 80% проблемите на отпадъците в България, че Варна, може да се каже, е един отличник в тази област. Защото и защо е отличник Варна? Защото първо има работеща схема за разделно събиране на отпадъци. Аз лично съм участвал в управлението на тази схема преди години, знам как работи в момента тази схема и носи отпадъците при нас и ние ги обработваме, знаем какво има. Защото Варна има отделно събиране на биохранителните отпадъци, не на 100%, но го има на много висок процент, особено от ресторантите и хотелите в курортните комплекси.
Това беше един също тежък процес, който с общи усилия, с разбирането на областния управител, на кмета на община Варна, успяхме да накараме този процес да работи и те се носят отделно, което също е един голям успех. И последното, което вече го изпоменах, това е минимизиране на депонирането и един свободен капацитет, който дава един дългосрочен живот на депото в Въглен в следващите години и т.е. община Варна може да бъде спокойна за проблема за управление на отпадъците в следващите години. Говорейки всичко това, нека да се върнем и на темата, за която в крайна сметка сме се събрали. Това е кръглата икономика, преминаването от линейна към кръгова. Колегите казаха линейната икономика, природен ресурс, извличането му, продукт, употребяването, отпадък. Ние до там големи финансови, икономически, екологични и социални разходи. Минаваме към кръговата икономика, т.е. повече да използваме тези ресурси, които вече сме ги добили, повече тези продукти да ги преработваме вторично. Но какво се наблюдава към днескашна дата? Значи към днескашна дата имаме липса на административен капацитет в тази област. Има липса на специалисти, което съответно както в местната власт, така и в частния бизнес, което съответно води не до там вземане на правилни, актуални и верни решения за решаване, за управление на отпадъците. Оттам тези решения, когато не са достатъчно правилни, водят и не постигане на такива резултати. Аз за това администрирам професор Недялкова и ръководство на Свободния университет, защото те вървят в крак с времето, те изпреварват всички. Това е нещо, това е една свободна ниша, която стои отворена и чака своите кадри и специалисти. И първи те ще започнат да ги обучават. Но това показва и още нещо. Това показва връзка между университета и бизнеса, защото в момента всички знаем, че е огромно разминаване между това, което трябва на бизнеса и това, което произвежда университет. И съответно това води, знаете, до икономически резултати, до развитието на икономиката, до инвестициите поради липса на кадри в определения бизнес. Нашият завод и аз конкретно лично адмирираме всички тези действия и ще бъдем готови, когато пожелаят, както пожелаят, да импартираме в практики, във всичко, за да може наистина кадрите, които излязат, да бъдат на едно европейско ниво. Благодаря. Благодарим и господин Вичев и за направеното предложение, най-вече за включване на нашите магистри в вашата практика, така че да придобият конкретни впечатления от резултата на това, което ще работим в бъдеще. Сега нека да разгърнем малко повече в съдържателен план магистърската програма и ще помоля това да направи професор Емил Панушев, научен ръководител на магистърската програма по кръгова. Уважаема госпожо президент, уважаема госпожо ректор, уважаеми гости, позволете накратко, разбира се, тъй като не ще имаме възможност по-нататък да представим някои акценти върху това, което ние като академична общност предлагаме на момента на публиката и на обществото. На първо място, това е нашата визия за ролята на кръговата икономика, от гледна точка както на визията като страна член на Европейския съюз, от гледна точка да подпомогнем националната стратегия, т.е. да участваме като академична общност и в същото време ние като един университет да се обърнем към обществото с един образователен продукт, който да съчетава ресурсите на обществото, също така да разпространява прилаганите практики и най-вече да търсим партньорствата с бизнеса като един и съществен компонент в подготовката на нашите кадри. Кои са нашите основни области или това са областите, в които ние предлагаме нови знания? На първо място виждате това са глобалните европейските проблеми, т.е. едно разбиране, в което моите лекторите преди мен се опитаха да дадат някои от аспекти. Това са главно устойчивото развитие, виждате екологична политика и същността на самата кръгова икономика,
проблемите за законодателството. Аз съм много благодарен, че господин Дичев така постави въпроса за някои недостатъци и неща, в които ние можем съвместно като експертиза да помогнем. Най-вече жизненият цикъл тук бяха показани интересни примери. И разбира се, националните и регионални разпоредби, тъй като ние като един университет, освен на своето национално значение, сме пряко обърнати към местната общественост, към развитието на Варненска област. И затова ние се смятаме да отговориме с това, включително и с това да анализираме какви са практиките в Европейския съюз, което господин Дичев каза, и данъчни стимули, финансови и други. Тоест да работим с кметовете, да изградим този модел, който да позволи обществото да промени своя начин на мислене и да може да се обърне към съществените проблеми. Допълващите ни области, тук ние искаме да създадем нови умения в областта на технологичното предприемачество, в областта на управлението на проектите беше зададена теза, че както в сегашния програмен период, така и в следващия ще имаме редица възможности, така че ние сме отворени да работим с местните власти за реализацията на такива проекти, устойчивите бизнес системи. От друга страна, това, което ни обръщаме внимание на нашите бъдещи студенти, това смятаме да видим. Стратегията, която е Европейския съюз, ние сме част от европейското семейство, така че параметри, различни условия, това са за нас един от съществените компоненти. И разбира се, социалният елемент за нас, обществото, е много важно от гледна точка на това, че то ни задава редица съществени аспекти, като устойчивите решения, инвестиционните решения, т.е. всичко това, което интересува обществото. В нашите предимства, предимствата, които ние предлагаме, беше вече отменено, това са иновативните моменти, практическата насоченост, надграждането на квалификацията, интегрираните знания и умения. Разбира се, персоналният акцент ние сме готови да обърнем, тъй като ние предлагаме богат избор от възможности, да обърнем към специфични проблеми, както на местното развитие, така и от една точка на редица конкретни. Като разбира се, ние сме готови в рамките на изграждането на общия проект да подпомагаме също така и квалификацията с обмен на опит и обмен на практики в други. Разбира се, самото обучение, самия факт, че ние прилагаме европейската система за трансфер от тези, вече свързан с обмен практики в институции на Европейския съюз, съответно в други държави, обмен на добри практики, също така с специалисти в дадена област, което смятам, че е много важно за реализирането на знания в областта на кръговата икономика. Кръговата икономика в нейната сложност, аз се радвам, че на този форум се споделиха различни страни. Това е един доста сложен процес, не само отпадъците, това са и други съществени компоненти, начинът на мислене, дизайна, ви избора на материали. Тоест тази сложност ние разбираме и като една възможност за обмен, за сътрудничество с други държави. Най-вече разбира се Черноморския регион, Варна е Черноморски град и заради това сътрудничество в региона е особено важна и директивата на Европейския съюз посочва към тези дейности в областта на опазването на чистотата на морските води. Дунавския регион, Западните Балкани, нещо също, което беше характерен приоритет на нашето председателство и доведе до тази връзки с университет. И разбира се, формата 16+1, нещо, което е от съществено значение, ние видяхме, нашия форум го показва. Разбира се, европейската и образователна пространство, нещо, което ние сме част от него. Какво казахме ние? Мисля да... Това е да създадем една по-добра инвестиция, т.е. да създадем нови компетентности, нови способности, да разработваме проекти, т.е. да подобрим квалификацията, административния капацитет, нещо, което беше изтъкнато като съществено, като за сега недостатък, но ние сме готови да го изпълним. Като разбира се, сътрудничеството в бизнеса, администрацията, науката и практиката по съществото на европейските
проекти. От наши срещи, аз се ходих и се срещах с някои кметове, ние констатирахме, че в доста места има известно неразбиране на тематиката, поради което ние сме готови да се обърнете към нас, да заявите потребност от необходим. Ние ще дойдем на място, ще ви покажем какво ние смятаме, т.е. да изясним, тъй като видяхте много аспектността на програмата и сложността да не е продуктирана. Ние сме готови да отидем да се срещам с всички общини, както сме го направили и до сега. И относно първите стъпки, с която се приключа, това е на първо място, виждате регистрационните форми, които ще намерите във вашите партии. Ние бихме искали да дадете сътрудничество, да придобие една устойчивост, поради което искаме да се обърнем към договорите, които ние предлагаме, за да може да създаде устойчивост. И това, което вие видяхте, тази обществен интерес, който ние, поради което ние ще удължим срока за записване до 15 септември, като очакваме да се срещнем вече в академична среда, в новата ни програма Кръгова икономика. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, професор Панушев. Поставихме различни аспекти на проблема за кръговата икономика. Имате, колеги, дами и господа, думата за изказване на мнение, за предложения, за въпроси, ако имате към нашите гости, участници в форума, на които те биха могли да отговорят. Така че заповядайте. Само да попитам, прощавайте, какъв е капацитета на магистърската програма? Колко места? Какъв е капацитета, професор Панучев, на магистърската програма, е въпросът? Около 30 човека обикновено, да. Какъв е капацитета? Предвиждах, има интерес, не бихме могли да платим. Можем да правим следващо записване, примерно в февруари месец, да правим следващия семестър. Около 30 човека е капацитета в група, за да може да бъде обучението ефективно, тъй като се използват интерактивни методи на обучение, индивидуално, ни програми и така. Стойността? Моля? Стойността? Стойността? Отиваме на варианта 500 евро, 975 евро. За семестрата. Обучението е 3 семестъра. Два семестъра за професионално направление икономика, тъй като това ще са кръгове икономика. Три семестъра за останалите професионално направление. Няма ограничение, ако се виждате. Благодаря ви. Благодаря. Други въпроси, изказвания, предложения? Румен Пихлянов се казвам, кмет съм на община Рудозем, Смолянска област. Уважаема професор Недялкова, уважаеми господин Кремлис, госпожо заместник министър, господин Мало, господин областен управител, областни управители, колеги, кметове, скъпи студенти. Аз няма да влизам в дебат. Искам просто само единствено за пореден път да изразя адмирациите към ръководството на Варненски свободен университет за това, че сте в час крак с днешния ден. Защото основен проблем на както и на средното, така и на висшето образование, това, което каза господин Дичев, тоталното разминаване между професионалните умения, които студентите и учениците получават в образованието, това, от което има нужда бизнеса и администрацията. България вече няколко години се утвърждава като лидер в производството на софтуерни специалисти. Надявам се, че вие ще произведете следващите лидери на европейско ниво, не само на българско, тъй като вие сте първите в Европа, които приехте при сърце тази нова дисциплина научна. Тези нови научни подходи, които ще се реализират на европейско ниво при развитие на икономиката въобще, вие да произведете онези лидери, онези кадри, които ще успеят да материализират това, за което господин Кремлис говореше и да постигнат целите, които Европейския съюз поставя пред всички нас в следващите години. Още веднъж адмирации и се надявам многото студенти, които, както разбираме, имате и тук и първият курс в магистърската програма, вече видяхме част от тях, да се ни от най-успешните млади хора в България в следващите години. Благодаря.
на добър път. Манухия Ракелян, председател на Апелативен съд Варна и имаща чест да е партньор на Варненския свободен университет в редица направления. Твърде, че Алберт Айнщайн е автор на една много оригинална мисъл. Той казва следното, не знам казва дали ще има трета световна война, но четвъртата ще се води с камъни и тояги. Според мен изключително мотива на гениалния физик, който успя да убеди всички ни в относителността на света, на времето, на пространството, че независимо, че всичко относително има няколко константни неща, едно от които е, че прекаленият апетит към територии, влияния, ресурси, продукти, в крайна сметка дееволюира човечеството до степен да се върнем там, откъдето сега събираме артефакти и ги пазим по музеите. Темата, форума, обучителната програма са изключително интересни и това провокира моето присъствие днес. Както стане ясно, това ще бъде една много синкретична учебна дисциплина, много гранична материя, в която, извинете, ще почне с право по обясними причини, икономика, екология, социология, химия и всичко останало. Но ако беше само интересна, според мен на това респектиращо присъствие, днес ние не бихме се радвали. Аз мисля и всичко, което чух до момента, ме убеждава, че темата не само е изключително интересна, но е много актуална. Актуална по оня начин, по който започва деветата симфония на Бетовен, с ударите на съдбата върху вратата. Отворете! Чест прави на Варненския свободен университет, който не ме учудва. Чест прави на колегата Стоян Пазев, който също не ме учудва, че отново са успели да видят това, което ще бъде актуално, проблематично, важно, значимо и в центъра на обществения интерес за следващите 20 години. Надявам се, че и съм убедена, че е обречен на успех и днешния форум, и всички бъдещи възпитаници на тази учебна на учебния курс, магистратура, докторантура, защо не? Защото според мен е по-важен от въпроса защо така се случи, че само за няколко стотина години от първата индустриална революция, когато в крайна сметка целта беше да се усвояват повече ресурси и да стават по-достъпни продуктите, сме стигнали, сме затворили цикъла до днешните проблеми. Как да направим така, че да използваме по-малко ресурсите или да ги използваме многократно? Сигурна съм, че тази дисциплина ще даде отговор на въпросите, защо. И един от тях ни беше даден на един интересен семинар, аз ще си позволя само да го кажа, дано да не отекчавам аудиторията, на един интересен европейски семинар по патентно право, забележете, индустриални образци. Когато ни прожектираха запазен като по чудо първия рекламен спот на, извинете, за битовизма, дамски джуроковашници. Тази реклама представляваше първия модел на дамски чурпогащник, с който се тегля автомобил. Тоест, текста отдолу пишеше как това е практически безсмъртно. Аз ви уверявам, че този продукт няма нищо общо с безсмъртността в сегашното си битие, освен ако не вземем за критерии живота на еднодневката, за която всъщност 24 часа също е вечност, но не е в този смисъл на рекламата. Следващия пример беше с един много известен немски концерн, за който първите продукти на бялата техника са били заложени да работят без промяна, без ремонт 35 години. Нали, всички знаем сега колко продължава живота на нашите алгоритми и така нататък. Но завиждам на бъдещите възпитаници, приключвам с това, защото пак ще кажа по-важен от въпроса защо и какво правим. Както каза и професор Недялкова, радвам се, че България отново е в Европа по тази изключително важна тема.
Още повече ще се радвам, че Европа днес е на нашия партнерски форум и пожелавам успех. Благодаря за вниманието. Има ли други желаещи? Времето напредна. Има ли? Ако не, аз бих искала на този етап да благодаря още веднъж на всички гости за присъствата, на нашия партньор, областния управител, на всички участници в този форум, който се оказа, че събира съмишленици по една тема на бъдещето. Дано и за 10-15 години отново можем да се съберем и тогава да отчетем и резултати от това, което днес сме заложили. Благодаря ви за участието.